Добър ден, дами и господа! Това е финалния бос на Спана Лига of Legends. На, как се казва, Горила Боб. Така, много смешно, точка няма. Правя клип за игра, която не знам името. Това е най-тъпото нещо. Така, това се правят... Fuck you, bitch! Няма да го вземеш! Фуки. Това е много тъпо нещо. Така, на финалния бос, извинете, че направя нещо, ми се бъгна самия клип и не ми дава да направя за цялото ниво. Така, на самия бос накрая, тихо е, на самия бос накрая не трябва да му дадете да събира три цветчета, защото сега ще видите какво става. Ето какво става. Става прекалено силен, за да е истина. Вие трябва да ги събирате цветчетата. Сега ще ви покажа, като съберете 3 цветчета, колко силен ставате. Така, накъде сега? Накъде? Ето, видяхте ли колко животно взех, като взехте 3 цветчета? Пак не уби. Но като трябва да ги взимате, ето той сега събра 2, аз събрах 1. Така. Взех още 2. Като съберете 3 цветчета, то по принцип, като не събирате цветчета, по принцип му взимате толкова малко от живота, че няма смисъл да играете по принцип. Така, ето гледайте сега колко живот му взимам. Така, ето убих го и му удряте главата след. Така, благодаря ви и довиждане, че бяхте с мен през целия Горила Боб геймплей. Благодаря.